Здравейте отново с видеоблога на Фотокамера БГ. Днес ми се иска да изпълня едно обещание, което съм дал отдавна на себе си, а именно да ви говоря за аудиото. Искам да посветя повече клипове на аудиото, защото да имаме качествено аудио е едно от най-важните неща в видеопродукциите. Важно е, защото хората са много по-склонни да приемат не толкова добро качество като видео, стига аудиото да е добро, както се казва, да гали ушите, и обратно. Ако имаме лош звук, неприятен звук, дразнещ публиката звук, много е вероятно да загубим хората като зрители на нашия видеоклип, без значение колко е качествено видеото. И имаме нужда да си отговорим преди това на няколко въпроса. Единият от тях е къде ще записваме, в каква среда и какви ще бъдат условията, най-общо казано, които ще записваме. Един човек ли ще бъде, двама ли ще бъдат, каква е стаята и така нататък. Дали сме на открито, дали записваме просто природа, каквото и да било. Втория въпрос е каква техника ще ни е нужна според ситуацията, в която ще се намираме. Тоест, добре е да знаем какво трябва да използваме. Всъщност е задължително да знаем какво точно трябва да използваме и естествено дали разполагаме с него. Третият много важен въпрос е дали знаем как да работим с тази техника. Така че, каквото и да ни се изпречи на пътя, така да се каже, като предизвикателство, ние да знаем. Това е средата, това е техниката, това са начините за нейното използване и аз ще се справя с ситуацията. Една от честите грешки, които допускат начинаещите видеографи, е да си купят микрофон, било той по-скъп, да го поставят върху камерата, примерно микрофон тип пушка, и да смятат, че с това решават изцяло проблемите си от към аудио специфики. За съжаление, това е сериозна грешка. Това не е начин да записваме качествено аудио, макар че в случая аз правя точно това, но съм сравнително близо до микрофона и до камерата, така че аудиото да бъде в общи линии добро. Аз ще ви поговоря днес и ще ви дам няколко примера с един любим за мен микрофон, микрофона тип брошка. В случая говорим за аудиотехника 3350, който е един много балансиран като качество и цена микрофон. В момента записвам с микрофон тип брошка. Това е аудиотехника AT3335, ако не се лъжа. Ако бъркам, ще ви дам точен линк към модела, с който записвам в описанието към видеото и линк на екрана. Това аудио отива директно в Zoom H5 аудио рекордер, който е изключително удобно решение в движение. Сега това е малко по-скъпо решение. Ако искате сега да стартирате снимането на видео, може да разчитате на някои по-бюджетни решения на Zoom. Zoom имат страхотни решения в това отношение. Имаме Zoom H2, който използвам изключително много. Това е малко по-висок клас. Ще направя отделни ревюта за различните варианти, за да ги разгледате малко повече отблизо и да ви разкажа повече за тях. Имаме и едно още по-бюджетно решение, което може да погледнете. Това е Zoom H1. Той е с най-ниска цена от трите, за които говоря в момента. Тези рекордери имат и вградени микрофони, така че може да записвате с тях аудио, можете и да добавите аудио към тях, благодарение на такъв микрофон тип брошка или пък друг микрофон, който имате на разположение, дори XLR микрофони, благодарение на входа, който имаме тук. В общи линии това са чудесни решения. Ако искате да сте в движение, сега аз записвам доста далече от Blackmagic камерата си, добавям аудиото в този рекордер и след това ще го синхронизирам. Това в общи линии е аудиоброшката, аудиотехника 3350. Отлично решение, както вече ви казах, балансиран от към цена и качество микрофон. Също така може да го намерите на Фотокамера БГ. Естествено, ако имате въпроси и нещо, което ни ви е ясно или имате нужда от помощ за вашето аудио, може да се обърнете към мен, да ми пишете във Facebook, в YouTube канала, въобще всякъде, където може да ни намерите. Абонирайте се и за Instagram канала ни, за да ни следите там. YouTube, естествено, кликвате бутона Subscribe. Надявам се, ако това видео е било полезно за вас. И естествено, очаквам ви
в следващото ни видео, в което отново ще си говорим за аудио, защото това е една доста необятна тема, но определено има за какво да говорим. Например, аудиорекордери или микрофони тип пушка или вокални микрофони. Наистина има доста за какво да си говорим. Чао и до скоро!